Какво осигурява Националната здравноосигурителна каса за ТЕЛК и ЛКК? Националната здравноосигурителна каса осигурява всички дейности, които лечебните заведения извършват, свързани с уточняване на здравословното състояние на пациентите, изследванията, които те трябва да направят за подготовка за медицинска експертиза пред ЛКК или подготовка за освидетелстване и преосвидетелстване пред ТЕЛК. Разясненията за ТЕЛК и ЛКК получаваме от Мария Димитрова, главен експерт в методология на медицинските и дентални дейности с повече от 12 години опит в НЗОК. Каква е процедурата за явяване пред ТЕЛК? Процедурата за явяване пред ТЕЛК започва от кабинета на общопрактикуващия личния лекар, където той трябва да установи пациента дали е с заболявания, които му позволяват да се яви пред ТЕЛК. А след като установи степента, тежестта на заболяванията, личният лекар издава направление за явяване пред ТЕЛК или талон за медицинска експертиза. Това е така наречената бланка МЗ НЗОК номер 6. С нея се правят допълнителни изследвания преди явяване пред ТЕЛК. Това ли са двата вида документи, необходими за да се явим пред ТЕЛК? Да, това са, като направлението за явяване пред ТЕЛК е всъщност съобразено и е част от правилника за устройство и организация на органите за медицинска експертиза, докато талона за допълнителни изследвания е част от талоните, които са създадени и се издават от НЗОК. Чрез този талон, бланка МЗ НЗОК номер 6, се правят допълнителни изследвания на пациента преди той да се яви пред ТЕЛК комисията. А как се издава този талон? Този талон се издава електронно. Той е свързан с НЗИС, Национална здравна информационна система, откъдето получава уникален референтен номер. НЗИС е система, която е създадена и се управлява от Министерството на здравеопазването. Дължат ли се такси за подготовка на документи за освидетелстване от ТЕЛК или НЕЛК? Пациента, здравноосигуреното лице, не плаща никакви такси за изследвания или за издадени му направления. Той заплаща единствено и само потребителска такса в размер на 2,90 или 1 лев за пенсионери, а има и случаи, в които е освободен от такава. А какво трябва да направят болните, които нямат възможност физически да стигнат до комисията? Болните, които нямат тази възможност, се освидетелстват на място в дома им или лечебното заведение, в което се намират. Това се удостоверява чрез медицинско направление или става част от протокола на лекарската комисия, която извършва прегледите. А в кои случаи се налага да се обърнем към лекарска консултативна комисия, ЛКК? Пред ЛКК се явяват пациенти, които са били в продължителен болничен повече от 14 дни, непрекъснат болничен, като личният лекар им издава талон номер 6, за който вече стана дума, или талон за изследвания, бланка МЗ НЗОК номер 4, с които се явява пред ЛКК. А каква е продължителността на болничния, който може да бъде издаден от ЛКК? Продължителността е общо 180 дни, като той не може да бъде издаван за повече от 30 дни еднократно. Това е максимално 30 дни еднократно, след което се преглежда отново и ако се налага, се продължава за колкото прецени комисията, отново максимум 30 дни еднократно. И така до 180 дни. Когато изтекат тези 180 дни, а да кажем пациентът все още не е работоспособен, тогава той трябва да се яви пред ТЕЛК. Заплаща ли пациента за прегледите в лекарската комисия и за издаването на болничен лист? Отново, той не заплаща за издаване на болничен лист, не заплаща за издаването на направления, заплаща потребителска такса на личния лекар или на лекар-специалист, който му назначава дадено изследване. Таксата е, както казах, 2,90. И за да бъдем максимално полезни, къде може да бъде открита по-подробна информация за ЛКК на територията на страната? Всеки, който се интересува, може да получи много подробна информация на официалната страница на НЗОК, nhiv.bg, в рубрика РЗОК, където са публикувани ЛКК комисиите,
по области и техния профил. Благодаря.